Преди хилядолетия, в древните гори на Калиндор, се раждат двама братя. Малфурион, избран от природата, и Илидан, привлечен от силата на магията. Но съдбата им щеше да ги отведе по напълно различни пътища. И двамата братя обичаха една и съща жена. Тиранде, шепотът на вятъра, жрица на богинята Елуна. Но сърцето й избра Малфурион. И в душата на Илидан започна да се заражда първата сянка. Когато пламтящият легион нахлу в света, войната обхвана цял Азерот. Демони изпълниха небето, а древната империя на елфите започна да пада. И точно тогава Илидан направи своя най-опасен избор. За да разбере силата на врага, Илидан се престори на предател. Той се приближи до демоните и започна да изучава тяхната магия. Но тази сила имаше цена. Лордът на демоните дари Илидан със сила. Очите му започнаха да горят с зелен огън. От този момент нататък той вече не беше просто нощен елф. След войната Илидан извърши нещо немислимо. Той създаде нов извор на вечността. Сила, която можеше да донесе нова катастрофа. И собствените му хора го обявиха за предател. Но времето не сломи Илидан. То го промени. Той се превърна в ловец на демони. Същество между светлината и мрака. Когато нова война заплаши света, Тиранде освободи Илидан. Защото дори най-опасното оръжие понякога е необходимо. Илидан погълна силата на черепа на Гул'дан. Фел магията го преобрази напълно. От този момент нататък той вече беше нещо повече от елф. Но Малфурион не можеше да приеме това, което брат му бе станал. Илидан беше изгонен от народа си, от дома си. Илидан намери нов дом в разрушения свят на Аутленд. И в черния храм той стана владетел. Но нито Алиансът, нито Ордата можеха да позволят такава сила да остане свободна. И армиите им тръгнаха към черния храм. Последната битка на предателя започваше. Илидан застана срещу всички тях, с цялата си сила, с цялата си ярост. Но дори предателят не можеше да избяга от съдбата. За някои Илидан е предател, за други – герой. Но едно е сигурно – неговата легенда никога няма да бъде забравена.